Добра среща, уважаеми приятели! Фолклорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. И днешната ни среща ще бъде интересна, затова ви съветвам да останете с предаването ни в следващият един час. Ето какво включва плана ни за днес. Тези от вас, които са били наши зрители миналата седмица, със сигурност си спомнят, че тогава поставихме началото на серията от ястия, заснети от екипа ни в град Бяла Русенско, в дома на Параскева и Веселин Велеви и с участието на Корнелия Александрова. Тогава видяхте как можете да си приготвите чорба с лобода и джанки и борана с лопуш. Днес имаме намерение да излъчим рецептите на ладна гозба с джанки и каша с препечено брашно. И двете ястия са от старата беленска кухня. Но това няма да е всичко за днес, защото в рубриката Етнонаходка ще разгледаме заедно 23 автентични носи от различни райони на България. Уникатите от личната, забележете, колекция на нашата главна героиня и днес, госпожа Корнелия Александрова. Надявам се, че вече събудих интереса ви към днешното издание, а сега нека да поставим началото на първата за днес рецепта. Лятна манджа с джанки. Това е рецептата, която предстои да видите, уважаеми зрители. Ще я приготви Корнелия Александрова. Каква е историята на тази рецепта? От кого я знаете? Не мога да се спомня вече точно от кого, защото във всяка къща при нас почти се прави, във всяко семейство. Традиционна, пролетна, когато излезе зеления лук. Ето, използваме зелен лук. Когато излезе пресния лук и джанките. И вече може да се готви. Да, да. Приготвяме. Зелен лук ни трябва, магданоз, шепа ориз, джанки и малко домати. В случая ползваме домати от консерва, защото в градината още няма домати. Рано е. Обилно количество лук. Да. Колкото повече, толкова по-добре. Точно, точно, точно. Точно. Сега. Вероятно ще трябва олиото. Да. Олио ще сложим. Напукна кризата. Колкото повече олио, толкова по-хубаво, защото е. Яденето, да. Яденето е постно. Не е необходимо да чакаме маслото да загрее. Използвате и зелената част? Да. Малко. Вече зелената част може малко по-наедро да се нарежи. Не се сгъстява тази манджа? Не. С брашно? Да. Не. Вероятно и тя като всички летни гозби става бързо. Да, бих споделила нещо, понеже казах ти, не се сгъстява манджата. Преди много години подобна такава яхница, една бедна женица казва: ами аз имам толкова деца, за да стане по-много яденето, забърквам малко брашънце и става повече манджата. Нали? За да се изхрани семейството, жените, как да ви кажа, чудеса са правили. Какви други летни гозби са сред най-разпространените във вашия край? Какво друго готвите през лятото? Значи, има една друга манджа, която в Бяла и казват яйца с перца. Пак точно по той време. Кокошките сега снасят много, в градината има много зелен лук, прави се така, запържва се зелен лук и червен пипер, пак тъй малко доматянци, обаче да бъде редичко, водичка и се чупват яйчицата вътре, като яйца на очи. Баба правеше едно друго ядене също с яйца, във фурната обаче. Пак зелен лук, ориз, червен пипер и слага го да се пече във фурната. И когато ориза вече набъбни, изважда тавичката,
прави с една лъжичка гняздо за яйчицето и щупва яйцето. Връща се за малко в фурната, докато се стегнат яйцата и става много хубаво ядене, бързо и засищащо. Нали? Какво са носили на кара хората? Овчарите на полето, жатварите, за ядене, да. Ами по това време на годината, знаете, времето вече се затопля, храната, готова храна вече не се носи, носят повече суха храна. Варени яйца, парче сирени, прясно, примерно, или поотлежало. Май месец вече животните се излизат на паша, агнетата са отлъчени, козленцата също, има млекце, може да се прави сиренци. И главно това е хлебец, сиренци, яйца, лук, парче сланинка, лук. Това, което има. И бакела със студената вода, която, нали, държи хладно, държи водичката студена. Един жатварски таратор. Популярен ли е тук? Знаете ли за него? Да, да, жатварски таратор. Значи, баба казваше през лятото, тя ми разказвала, аз не съм виждала, с чесън. Щукват чесън, тогава няма краставици. През лятото солчица, чесън, някои слагат лищета, салата, нали, в това. И тераторче каза, сърба ми, и тъй каза да вземе огъня. Да, да, да вземе огъня. С джанки съм чувала да правят таратор. Може, те са киселички, да, да. Киселички също разкарват. За голямата жега. Баба ми разкарва и друго. Сутрин казва, издоим козичката, подквасвам млякото и го слагам в гарнето. И гарнето го слагам в каруцата. Загъна го, казва, в чергите. И като отидем на полето, Работим и като бутнем млекцето готово и ядат там, да. Ето започна леко да омеква, нека хубаво да омекне лучица. Като гледам продуктите, пак ще напълним тигана. Да. Една поговорка има, казва, докато хартиса, не стига. Да. Трябва да хартисне. В това ядене зелената подправка е само магданоз, няма копър. Може ли ориза да се замени с булгур, например? Пробвали ли сте? Не съм. Съм пробвала. И баба така го правеше, нали? Съм запомнила с ориз. Възможно е, когато не е имало. Аз, например, съм чела, че една от храните на българите, преди да влязат картофите, тук и да се отглеждат по нашите земи, са били кестените. Кестените, питомния кестен. И действително, че в някои краища на нашата страна още се отглеждат кестените. Дори... Прашно се прави от кестените. Да, мисля, че в Сопот беше, сме минавали по улицата, по тротуарите отвънка, хората имат кестенови дървета. А младите в днешно време харесват ли ги тези ястия? По-старите. Харесват ги. Харесват. Няма начин да не го... Той е вкусно как. Вкусно. Друг е проблема, нали, ако не може човек да яде пържено нещо, диета, нали, стомах, нещо, ако има проблеми. Нали? Тогава пак
има начин как да се направи, ще се направи печено във фурната и пак ще стане. Да, и пак ще стане. Абе, тук са се нашите български храни, български зелени и винаги... винаги стават вкусни. Сега... сулчица. Ще сложим. И червен пипер. Червеният пипер ми изглежда домашен, така ли? Домашен е. Домашен, само че и в производството на червен пипер сме включили усъвременяване. Мелим го със съвременни средства, да. Да. Значи е малко по-едър. Да. Сега ще сложим и една шепа ориз. Ето още малко. Да се зачерви. В миналото хората са готвили с много малко мазнина. Икономисвали са мазнината. И то май дойдоха такива времена, че и ние сега. Сега се налага да правим също. Да. Оризеца. Ще разбъркаме мъничко, както се казва по-български, да са кавърди са ориза. Вероятно доматиния сос и джанките накрая. Да, да. Сега ще налейме водичка, за да може оризица да набъбне. На око и ако трябва, после ще долееме пак. Или как беше? Щипка сол, шепа захар и на око. Сол на вкус. Да, сол на вкус. Изчакваме. Да, изчакваме сега малко да поври. Преминаваме към финалния етап на рецептата. Какво остана да добавите? Остана киселажа, джанките и доматите. Да, ориза. Ти напълно готов. Ами, ето го, поумекна ориза, поумекна. Не е напълно готов. Джанките. И доматите. Както предположих, напълнихме тигана. Да. Да. Даже трудно разбъркваме вече. Така. Сега ще поври мъничко, да омекне и ще нарежем магданоза. Тук като ври, ще си приготвим магданоза. Без магданоз една лятна гозба не може да е да, да мине. Да, подправката. При това обича, обилно количество. Обича да казва моя мъж, манжичката каза, подправката я прави. Така е. Да. Успявате ли да поддържате групите в читалището? Две години да, в пандемия. Да, беше да, труден период, но... За всички. За съхранихте ли? И за нас беше трудно. Съхранихме ги. Намали се числеността. Имаме... някои се разболяха. Има някои загубиха членове от семейството. Нали, но... понамаляха. Децата пораснаха. Някои от тях се ожениха. От момиченцата. Но за сега продължава дейността.
Живота се връща. Възстановихме с спонсорството, с помощта на общината. Възстановихме още две белянски песни, автентични. Направихме инструментали на песните и децата сега ги учат. Надявам се скоро да ги чуем. Да, дано. Трудно, по-маничко са дечицата, обаче имат желание, учат ги и дано остане нещо, дори след време да си спомнят, да кажат, ето ние учихме, ми спомним, тази песен сме я учили или сме чували. Това е достатъчно, как да ви кажа, като резултат. В едно с по-трудни песни. Ако има грижата да събира тези песни, да ги съхранява? Значи имаме към нашето читалище група за автентичен фолклор. Групата около 30 песни наши, харцойски, белянски, уникални, бих казала. Мисля, че три песни бях предоставила от тях. Петър Кирилов в Попово издаде такава книга с северняшки песни, нотирани. Така че и там има публикувани три песни от нашите автентични. Сега, благодаря. Не, че се пазят в репертуара на състава. Да. Пазят се в репертуара на състава, изпълняват се и на Копривщица с обичаите, освен песните, има обичаи. Имаме и ръководителката на групата Милена Колева изпълнява и речеви фолклор, така наречените белянски лакардии. Какъв обичай най-характерен за Бяла? Имате ли такъв, който да ви... Преди години групата е възстановила един обичай, наречен бразая. В който по заговезни се прави и маскирани хора ходят из града, влизат от къща в къща. Там има точно определени такива митични създания, които са като магари обличат двама човека, загъват го с черги. Има точно определена песен, която се пее по време на обичая. Това беше възстановено. Също така интересни са белянските сватби с баба Дочка, която гостува на вашето предаване. Тя е много изкусна разказвачка и най-важното, помни много неща от нейното време. Необходимо е, трябва да запишем, за да останат за поколенията. Да. Време ли да добавите магданоза? Ще добавим, почти готово вече. Ще добавим магданоза. И както казват старите жени, като крукни малко и е готово яденето. Ето кумбулките. Изглеждат готови. Джанките са вътре. Те придават не само киселина на яденето, те придават и аромат. Когато са по-зрели и се направи компот, дори само от джанки той има чуден аромат. Те, че придават и аромат на яденето. Утвърждавам, уха е доста апетитно тук. Мисля, че е готова. Да призовем младите домакини да опитат и от старите гозби и ще се уверят колко е вкусно.
и разнообразно. Сега е моментът, уважаеми зрители, да си запишете необходимите продукти, ако искате да се приготвите вкъщи тази лятна манджа с джанки. Лятна гозба с джанки. Необходими продукти. Зелен лук, 2 връзки. Доматен сос, 200 мл. Ориз, 1-2 шепи. Джанки, 1 шепа. Олио, 100-150 мл. Магданоз, 1 връзка. Червен пипер, 1-2 чайни лъжици. Сол, 1-2 чайни лъжици. Предстоящите минути от фолклорна трапеза предстои да видим как се прави един от най-старите десерти тук в град Бяла Русенско. Как се казва този десерт? По какви случаи се приготвя? Това е каша с припечено брашно. Това е десерт, обаче предимно за децата. Дечица манички, които трябва да се захранят вече, да яде обща храна. Първото нещо, с което захранват бебенцето, е такава каша с припечено брашно. Как се приготвя? Захарчица. В интерес на истината, и аз съм захранила моите деца с такава. Пече се брашното в сух тиган. Слагаме няколко лъжици брашно. Това количество за една порция ли ще бъде? Мисля, че около 2 купички ще излезе. Нали? Ами ако... с пшенично брашно я правите. Да, да, с пшенично. Ако е многолюдно семейството, има много деца повече. Да. Дали в днешно време се прави този десерт в Бяла? Има майки, които приготвят си още за децата си каша с припечено брашно.
предшественика на детските каши, които нашето поколение познаваме. Да. И знаете, че когато е припечено, е по-добро за стомахчето на детето, като първа храна. А пък какво друго сладко може да се предложи на децата по това време на годината? Ако е по-късно лято, тогава има плодове. Децата ядат пресни плодове, бабите правят компот от пресни плодове. Има какво да се даде. Обаче по той време на годината, ако не е останал сушен ушав да се свари, нали, да се подслади с маджун, тогава е така. Халва също се прави пак с припечено брашно или с припържено брашно. Баба я правеше халвата с след това слага орехи, като я смъкне от куклона. Нали? И с няколко ванилийки. Като че ли е по-бедна старата българска кухня на десерти? Да. Нали? Да, да. По-бедна е. И баклавите също трябва да сложим. Сладките баници, баклавите. Нали? Действително няма много сладки работи. Брашното започна да потъмнява. Да, леко започна да потъмнява. Бих ви споменала един десерт тук от към Търновско нататък, от другата баба, който е изключително атрактивен. И когато сме посрещнали с такъв десерт, всеки се е учудил на превъзходния вкус. Обаче в малко по-късно лято, защото се прави от зелена тиква. Тиква, която се пече, нали? Не тиквички запържени, които са. Тиквите, които се пекат през лятото, когато са зелени, обелва се кората, нарязват се на парченца, панират се в брашно, отъркалват се в брашно и нареждат се в една тава, намазана с масло. Заливат се с прясно мляко и яйце, както крем-карамел и захар. Пече се до готовност да добие вид като макарони на фурна. И става изключително вкусен десерт. Да, да, да. Надявам се на камерата да се вижда промяната на цвета на брашното. Да, ето малко. Стана така малко като по-народному да кажем бузян цвят или бозав. Нали? А до каква готовност трябва да стигне? Очаква ли се да потъмнее още? Не. Почти е готово. Да, достатъчно. И сега ще налеем и водичка. Значение дали водата е студена или топла? Студена вода. Студена вода, да. Ето. Още малко. Бързо се сгъстява. Да. Сега в момента гъстотата е малко както за халва. Нали? Да, да. Малко ще разредим още и ще добавим захарчица. Вместо вода да се използва прясно мляко, например? Може, има някой, нали, използват и прясно мляко, който има или който има по-голямо детенце. Сега ще забележите, като сложа захарта, малко ще промени цвета си.
Ние много захар. За децата ни е полезно много захар. А и в миналото хората не са използвали много захар. Повече маджун или петмес. От дини, от захарни метли. Явят ли се ви към днешна дата тези подсладители? Знават ли ги хора? Аз се спомням, може би преди около 20 години съм виждала. В Бяла имаше и такива преси, някои хора имат за изцеждане на метлите. За маджун имаше. Да, за маджун имаше. Но сега не съм чувала. Чувала съм, че в България има такива кулинарни фестивали, на които се възстановяват тези рецепти. Да. Хубаво е. Единен маджун и от метла. Сега като говорим за възстановяване на традициите, в Бяла е характерен за харцойското облекло един пищимал, китен пищимал, или тъй наречената задна престилка. Този пищимал се прави от два плата, съшити един за друг, и много интересна технология за набръчкване. Именно зато и на някои места се нарича бръчник. Мен така много ме вълнуваше мисълта да успея да възстановя тази технология. Тя е изчезнала преди много години. Няма такива майстори за пищимали. Наричали се ги праячки, жените, които изработват. Те не всяка жена може да се направи. 4-5 жени в града са правили пищимали. Издирих, питах от стари жени, ако си спомнят нещо, и успях да възстановя и да направя първия съвременен пищимал от стари автентични платове. Като записах цялата технология и я заснимах, за да остане. Да остане за... С какво се набръчва? Само бързо да ни кажете. Много е интересна зашиване или... Да. Работи се с няколко игли едновременно. Вървят успоредно. Набръчкват се точно се ботчето през определени жички. Конеца се стяга, плътта се набира. И надолу вече за да се получи набръчкването в другата част, която не е стегната с конец, тогава се включи моя мъж. Той изработи една пресичка, с която импровизирана, с която притиснахме намокрения плат. Плата се намокря, притиска се, стои така намокрен да изсъхне, както е притиснат в пресата. След това, като се махне пресата, излиза пищимала, който и да седнеш, и да го носиш, плесето не се разваля. Той си остава така. Нали. Ето сега ще изсипим нашата кашичка. Каша с припечено брашно. Хубаво мирише кашата. Колкото изтива, тя се сгъстява повече. И сега може да си я правите и да си храните децата с нещо, което е изпробвано с годините. Благодаря за тази рецепта. Уважаеми зрители, сега е момента да си запишете необходимите продукти. Каша с препечено брашно. Необходими продукти. Брашно, 3 супени лъжици. Захар, 2-3 супени лъжици. Вода, 200-300 мл. Дванайстото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте!
и нека бъдем приятели чрез фолклора. След всички рецепти, които видяхме до тук в фолклорна трапеза, сега се пренасяме в минутите на рубриката Етнонаходка. Причината е новоизградения арт-център, който се намира в град Бяла, бяха разположени 23 автентични носи от различни райони на България. Уникатите са от личната колекция на нашата главна героиня днес, госпожа Корнелия Александрова. Арт-центърът в Бяла е сред най-новите придобивки на местните. В центъра се помещават арт-кафе, изложбени зали, читалищен и киносалон и най-интересното – музейна експозиция с восъчни фигури. Екипът ни отдели време, за да заснеме и тях, за да можете днес, вие нашите телевизионни зрители, да ги видите, макар и виртуално от малкия екран. Фигурите са на руската баронеса Юлия Вревская, която е била медицинска сестра в Бяла по време на руско-турската освободителна война, на Колюфичето изградил прочутия Беленски мост, на революционера Панайот Волов, намерил смъртта си в водите на река Янтра, на княз Александър Батенберг, който на 20 годишна възраст е получил първия си орден в Бяла от руския император Александър II, чиято фигура също е изложена в арт-центъра на Бяла. Експозицията представи и фигурата на поета Петко Рачов Славейков, който е бил учител в Бяла. Восъчните фигури са изработени от търновския скулптор Борис Борисов и от неговия екип. И така, сега е време да разгледаме по-подробно изложбата на народни носи или поне на част от тях. Посрещаме ви отново с Корнелия Александрова. Нека да ни запознаете с изложбата, която предстои след малко да разгледаме. Кога бяха поставени тези експонати тук и по чия идея? Да. Към средата на месец май беше заредена изложбата. Тя е изцяло от костюми от моята колекция. Колко костюма има изложени? В момента тук са изложени 23 костюма. Костюмите са от цялата страна, от цяла България и затова сме я кръстили Хубус Българска. Защото могат да се видят празнични костюми от цялата страна. Могат да видят хората, които посетят музея, красивата българска носия. Тези тук, три експоната, са на харцойски носии от град Бяла, характерни за Белянския регион, Белянска харцойска носия. Искам да кажа, че именно харцойските носии от моята колекция бяха наградени с приза на фестивала Автентичност и съвремие, град Попово. Това е невестинска харцойска носия с интересното скършено забраждане. Той е с две кърпи на главата и уникално. Единствено в град Бяла има такова забраждане. Престилката се нарича коренка, ризата е бърчанка. Това е невестинска носия, до нея има носия муминска. А третата носия е също невестинска, но от село Белцов. Тя е изработена от бабата на моя мъж в Белцов. Кога започнахте да събирате тези експонати? Не мога да кажа кога започнах, но ще ви кажа кога са от първите ми спомени, свързани с носиите. Моята майка всяка година пролетта изкарваше носиите на слънце, да ги напече слънцето. Когато отвореше гардероба и изнесе носиите, за мен беше празник. Аз сякаш се страхувах да ги докосна. Толкова бяха красиви. Всяка среща с носиите, които тя отваряше, разгръщаше, напичаше на слънце, за мен беше нещо, как да ви кажа,
нещо уникално. С течение на времето, нали, пораснах, започнах да осъзнавам именно какво представлява носията, какво е, това е облекло, което е на обличано поколения преди нас, колко е старо, колко труд е вложен в изработването на носията. И то предимно ръчен труд. С каква любов е изработвана носията. И постепенно някои неща дарени, някои неща започнах да купувам. Имам така наречените спасени носии. Ще видите кюстендилската носия. Тя е била изложена 5 години в един ресторант в Копривщица. Купих носията, избеляла, имаше дупчици по нея, възстанових я и сега я виждате прекрасна. Прекрасна. Има носии, които са дарени. Има неща, които са събирани от колекцията. Носията не е купена цяла, но е събирана част по част. Част по част. Много неща са реставрирани от носията. Всичко съм си правила сама. Бих казала, ето този елек, който виждате в момента. Нарича се Ичен елек кадифян. Него го открих на Буклука. Беше в страшно лошо състояние. Кален, мръсен. И виждате след реставрацията какъв вид има. Те са дълги елеци за зимна носия. Уникален е. И така към всеки елемент се отнасям с любов. Аз ще ви помоля сега да се разходим покрай тези експонати и да разкажете историите на някои от тях. Действително някои носии имат истории достойни за книга да се напише по тях. Това са три харцойски носии, русински харцойски носии, като тази е празнична русенска носия. Тя е изработена преди повече от 100 години. Доказателство за това е ето тази бродерия на пазвата. Самата риза е барчанка и се нарича камилчена. Носи името си от конците, които са вълнени от камилска вълна. Много финна и много хубава бродерия. Затова се нарича камилчена. Ичен кадифян елек. Престилката също е вълнена. Тя се нарича индийчена престилка. Кърлянката е разкошна, повече от 3 метра. Е също с бродерия с камилчен конец. Колана е манистен. Колана е дълъг 5 метра, който опасва талията. Тук има още две носи мъжка. Бих ви показала ето бродерията на джоба на носията. На нея пише Георги. Жената, която е изработила, е зашила името, избродирала върху джоба. Това е също русенска харцойска носия. Риза, килепчева се нарича ризата. Престилката е памучна от малко по-ново време. Също с кърлянка разкошна. На кръста обаче има сложен колан, който е купешки. Искам да отбележа, че точно този вид купешки колани се среща в Северна България. Лично аз имам два такива експоната. До мен това е хасковската носия. Хасковската носия е с оригиналното старо забраждане. Месалено забраждане.
Кърпата се нарича пряшовка, тя е такана. Всяка жена сама е ръчно изработвала кърпата. Тук отдолу под кърпата, за да се придаде обем, се слага една приставка, която се нарича тарпош. Има изложено и бебенце, което също е в автентични пелени. С какво е интересна тази носия? Тази носия е от оборище, панагюрско. Тя е дарение от наши приятели, изработена е от майката, нашата приятелка. От много дебел плат, много е тежък сукмана, пристилката също вълнена, виждате, няма бродери, но обърнете внимание каква финна дантела. Тази дантела е изработена с игла. Това е тракийската кърпа с украсата, която има, нарича се зарафлък. Този зарафлък е изработен върху конски косъм. За да стои така твърда и да стои около главата, това е дъбене карловско. Дебел и твърд елек. Дебел и чен елек. Лицето е от вълнен плат и има бовичи гайтан по края. Престилката много наподобява русенската. Забелязахте, че прилича. Зад на сукмана има пришити опашки. Две опашки. Ето на тази. Сега ще ви покажа и на другата, старозагорската. Ето на старозагорската опашките. По украсата на тези опашки има, ето това са парченца от пашкулина буба. Купринени буби, пришивани са парченца от пашкули за украса. Другото е филцова материя, която я има и по украсата на полити. Красива. И нещо интересно за опашките. Да, защо са ги правили? Да, много пъти се задава въпроса каква е функцията на опашките. Те не са функционални, по-скоро имат митичен произход и предназначение. Преди много години хората са вярвали в митични същества и много често се е казвало, че момата я гони змей горянин и отвлича момата. За да се спаси момата е измислила тази украса отзад с тези опашки. Когато бяга момата и змея я гони, той посяга да я хвани и като хвани опашките, те се откъсват и тя се спасява. По този начин, ето такова е преданието за опашките. Иначе са си красиви и когато се играя на хорото, те се, нали, отзад се ветреят, да кажем. Кърпата също е тракийска. Защо тази носия се нарича тронска? Тронска е, да. Тя е от Свиленградско, село Студена. Виждате каква красива пазва има с бродерия носията. Значи, казват, така се предава като пак предание, че са толкова красиви били жените облечени с тази бродерия по пазвата, че са украсявали трона. Те стояли от двете страни на трона на владетеля с тези красиви носи. Затова казват, че е тронска. Чувала съм и за други наименования на пазвата, самата бродерия, газена бродерия, защото се бродирала на газени лампи. Нали, има различни и по различните краища различни. Но принципно това си е тронска носия с характерната пазва красива. Това са две носии балканджийски. Това е от Троян носия с атлазен елек. Елека е много красив. Ръкавите са купринени. Интересно е, че точно по този край няма купринени ръкави. Обаче носията е автентична и тя идва в този си вид. С тези ръкави. Значи и в миналото може би е имало по-заможни хора, които могат да си позволят. И за тази ще ви разкажа нещо много интересно. Това е ловешка носия и аз нямах коланче за нея. Когато намерих коланчето, то дойде при мен в страшно лошо състояние. Трябваше да го разглобя цялото, за да го почистя, за да почистя самия колан. Той имаше и много скъсани участъци. Когато разших пафтите, да, ето тук къде са съшити пафтите, когато разших пафтите, тук в шева
открих едно малко възелче от бяло платно. Муска. В това възелче, като го разгънах, открих няколко зрънца тамян, няколко житни зрънца, червен конец, босилек, лищета от босилек и от чубрица. Интересно беше, че ето на колко години е това, на 100 години, аромата се беше запазил. Босилека и чубрицата носеха своя аромат. Оказва се, че това е муска, която е направена от свекървата. Колана се подарява като дар на бъдещата невеста и свекъра и свекървата го подаряват. Вътре в коланчето е свита тази муска с наричане за плодородие, за здраве, да предпазва от зли сили и от урочасване и за привличане, така да се каже, или народа го казва за мерак. Какво бихте ни разказали за тази носия? Това е Асеновградска носия. Село Козанова. Да, Козанова или Казанова, не знам точно как е. Тя е изработена от баба Цветана Ставрева от това село. И тя разказа, че е започнала да изработва тази носия, когато е била на 13 години. Толкова мъничка, прела, такала. И забележете самата кройка, ще ви покажа това, което не се вижда. Ето как аладжата е заметната, значи от тук парчето е така. Направена е, така е съшита, за да може да се отпусне и на ширина, и на дължина. Тук има резерва от 10 см. Така е подгъната и съшита, за да може жената след като се омъжи и забремене, да я носи и като бременна. А след това като понаедре и снагата да може да я отпусне и да продължи да я носи. Защо? Защото това са празнични носии. Те не се носят всеки ден. Такова нещо не се изработва всеки сезон или през няколко години. Това се изработва и остава за цял живот. Към тези три носии имам особен сантимент. Това са носиите, изработена от моята баба по майчина линия, баба Димитра Петкова Рамова от село Сомовит. Това са така наречените влашки носии. Те са много по-различни от носиите от вътрешността на страната. Много по-освободени. Виждате ръкавите по-къси. Да, виждате, тук се вижда част от шията, което, например, за нашите харцойски носии е табу да се вижда част от ръката или шията. Престилката е изработена с така наречената техника късано. Ето, там където се сменят цветовете, се скъсва конеца и се продължава. На кръста има манистяно коланче. Ризата за нея има особена история. Ризата баба я вижда в друга мома от селото. Тя е с румънска бродерия. Румънска бродерия. Няма такава... Специалисти казват, не сме намирали такава бродерия, влашка бродерия. От татък от Румъния. Много моми има в селото, които са крадени от излаз. Явно я е видяла някъде. Много я е харесала. Обаче не я дават да я заши. Тя иска да има такава. И казва, ходила съм 2 дена да жена на тези хора по време на жътва, за да й разрешат да заши модела, за да направи точно тази. Да. И на рамото има, ето на ръкава има. Толкова финно е направено и толкова ситно. И самото платно също е много финно. Ето мъжката, също с много красива бродерия и цялата е красива. Ето тя е с яка. На ръкава, ето тази част от дантелата се прави като се изнижват нишки. Да. Изнизват се и след това с иглата се оформят тези фигурки. Интересно е, ето гащите отдолу, мъжките имат дантела. Мъжки гащи с дантела.
Малко по-във вътрешността на страната има пак с бело дрешковце, с бяла, нали, с бели гащи. Но гащите са по-широки. Не са така като панталон, по-широки. Да. И тази, която е така да се каже зимна. Тя е малко по-затворена. Виждате пещимал, който е вълнен. Ето пак пръчник. С кадифе и красива бродерия. Това са последните две носи от изложените родопски носи. Как се здобихте с тях? Да. Тази носия е събирана. Тя е купувана. Тази носия се нарича още помашка от село Старцево. Ръкавниците и пазвеника са правени така наречената възстановка по автентични, да, нали, образци. Това е най-ценната, така да се каже, за мен, защото е най-стара. Тя идва от Родопите, от село Добростан, източни Родопи. Скоро се поинтересувах, селото почти е на свършване с много малко жители в момента. Когато я разгледах по-отблизо, видях, че абсолютно всички шевове на носията са ръчно изработени. Ето, отдолу е ризата и съединителните шевове на ризата, ето го шева, съединителният шев е правен на ръка. Забележете, толкова финно е направено, вижте, срещнати са двата края на ивата, за да не се губи и милиметър плат. Много богато украсени поли, ето, с гаетани, това е ръчно изработена дантела. Впечатление пояса. Да, пояса наистина. Той е много дебел. Много дебел. Датирана ли е тази носия? На повече от 150 години е носията. Превъзходно е запазена. Няма никъде изядено от молец. Можем само да се радваме на тази жена, че я съхранила толкова добре, тази красота да стигне до днешни дни и да стане така обект на възхита в много млади хора, които посещават в момента музея и проявяват интерес към носиите. Все повече расте интереса към танците, към носиите, което ни радва. Скъпи приятели, намираме се в самия край на днешната ни среща. Предстои да се разделим, но вие бъдете с нас и следващата седмица, когато ще излъчим още две стари рецепти от кухнята на град Бяла. Непременно ни гледайте, а за днес довиждане!